на кой на какво се смееш? Ти само да видиш, Мартина. Трябва да конференция. Не мога повече. Красиви го. То не е за пращане. Няма какво. Бате, за малко ще ти кажа, леле. Бате. Не мога повече, бате. И така, въпросът е, дали обичам портокали? Обожавам. Леле, не мога. Не мога повече. Не, не мога. Пак стига толкова.